Здравейте, приятели! В днешното видео ще направя ремонт на пропелер на извънбортови двигател Suzuki DF 2,5 конски сили. Както видяхте току-що, перката на двигателя е с огромен луфт в оста си, което я прави неизползваема. Във видеото ще ви покажа как отстраних този луфт и я върнах към живот. А преди това, дайте един лайк на видеото и се абонирайте за каналът ми. В момента виждате как с помощта на дремела почиствам алуминият на перката до блясък на местата, където ще бъдат заварките. Освен горната част на отвора на уста, и каналът на шпонката също е повреден. Почиствам също така мястото, където ще поставя клемата на заваръчния апарат. След това ще поставя на менгемето перката и ще започна с заварките. Искам да вметна, че преди да почна с заварката, с горелката нагрявам предварително алуминият, за да повиша температурата му, след което започвам вече заварката, като това не съм го показал във видеото. Сега ще поставя перката в менгемето, като внимателно ще я стегна, за да не я повредя. Въпросът е да бъде стабилно хваната и да може да се работи по нея съвсем нормално. Искам да покажа електродите, които ползвах. Ето това са. Така изглеждат. С бяла обмазка. Електродите, които ползвам, са специални за алуминиеви сплави. Преди да започна заварките на перката, пробвах върху парче алуминиев тампон от старото ми BMW, за да видя как ще се заваряват с тези електроди. Започвам заварките, като първо точкувам, за да запаля дъгата, като преди това с горелка съм нагрял перката, както ви казах преди малко. Понеже електродите са много меки и лепнат по време на заварка, ги придържам с едната си ръка и ги изтеглям при точкуването. Идеята ми е да наслоя материал на местата с износване, след което ще припиля заварките. При заварките тези електроди ми направи впечатление, че дъгата се пали трудно, но пък доста бързо изгаря електрода. Опитах преди това с обратна полярност, но нямаше успех. Ако знаете как точно се заварява с тези електроди, ще се радвам да напишете в коментар под видеото. Тук с кръгла пила изпилявам около заварките, за да почистя местата, където е имало нагар, и продължавам с заваряването. Както виждате, заварките вече са готови. Сега остава да припиля и възстановя формата на отвора и шпонковия канал на перката. За целта ще използвам дремел и няколко вида пили. А вие останете до края на видеото, за да видите резултата. Тук виждате, използвам няколко вида пили, с които изпилявам заварките, за да докарам формата на шпонковия канал и отвора, където влиза оста на двигателчето. Тук с помощта на дремела и кръгъл камък възстановявам отвора, като внимателно отнемам от местата на заварките. Сега с малко дискче ще възстановя шпонковия канал и после с пила ще доизпиля точките от заваръчния материал. Ето така изглежда вече готова перката за монтаж на двигателя. Тествам да видя дали всичко е наред и след малко следва монтажа.
След като възстанових формата на отвора за оста и шпонковия канал, е време за пробен монтаж. Сега ще видите как със стегнатост и без излишни луфтове влиза пропелера в оста на извънбордовия двигател. Поставям и шплента, за да изпробвам да видя дали всичко е наред, след което ще махна перката, ще я демонтирам и следва боядисване. Резултатът е отличен, няма луфтове, стои стабилно и се надявам скоро да мога да пусна двигателчето на вода, за да видя и как ще бъде на лодката. Сега ще видите и последният етап от възстановяването на пропелера, а именно боядисването. За целта използвам спрей с висока антикорозионна устойчивост, с който ще боядисам перката на двигателчето. След като изсъхне, ще бъде готова за монтаж и за първа проба на вода. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се то да ви е било полезно и да ви е харесало. Не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате за каналът ми за още подобни технологични видеа. До скоро и до нови срещи!